се казвам Мила Вацев. Аз идем в трети клас. Аз съм се маскирала в есен. Аз съм Сара Тодоров, ученик съм в третия клас и много ми харесва маскенбал и аз съм докторка. И аз съм Виктор Дасков, полицаец и полицаец в униформу и ще радим като порастем като полицаец. Аз съм Леона Николов и идем у трети клас и маскирала съм се у вещицу. Аз съм Димитрия Вейчев и идем в трети клас. Маскирал съм се в помфрит. Аз съм Алексей Маринков, идем в трети клас основното училище и маскирал съм се у кловна. Аз съм Ириш Иванович, идвам у четвърти клас. Аз съм се маскирал у балерино, jer много обичам да играем. Аз съм Дуня Милев. Ученица съм в четвърти клас. Аз съм се маскирала у баба, защото така съм сакала. По случайна седмица на детето, една от дейностите е маскенбал или маскарад. Темата е свободна. Децата могат да облекат каквото пожелаят. Забавен е за децата, създава положителни спомени и това е важно за емоционалното благополучие на децата. Участието в него насърчава взаимодействието с връстниците, подобрява техните социални умения, стимулира въображението и креативността на децата, подпомага детското развитие, влизат в най-различни роли. Най-важното е, че се забавлява децата. Благодаря и на децата, и на родителите. Без тяхна помощ маскенбалът би бил много така, не така красив. Днеска учениците от първи до четвърти клас направиха един спектакъл. Това беше маскарад за учениците, за родителите, за учителите и беше прекрасно. Понеже времето не беше слънчево, сега когато те излезаха и слънцето огрея. Винаги трябва такива тържества за децата, защото те много се радват. За тази детска седмица още имаме много активности и днес ще се видим в Централния парк, когато ще продължим тази детска седмица. Иска да кажа, децата да са ни живи и здрави, винаги усмихнати, това е нещо най-доброто, което искат и учителите, и родителите. Да са живи и здрави и успешни. Всичко, което искат в живота, да им се сбъдне. Нашето училище традиционно се отбелязва седмица на детето, която е винаги в първа пълна седмица на месец октомври. Тази година, както и всяка година преди, подготвяме различни дейности и активности, които са свързани с културата, образованието, спорта. Така имаме и хуманитарни акции и също така, и както днес имахте възможност да видите маскенбала. Това са ученици от първи до четвърти клас, които имаха по свободна тема днес взех участие, така че ето и въпреки, че имахме дъжд преди това, слънцето ни погледна и нашите дечица имаха възможност да покажат как са се подготвили за тази манифестация.